Знаете ли какво се случва, когато престъпните босове се превърнат в най-уважаваните бизнесмени в страната? Как милиони левове от рекет и контрабанда се превръщат в луксозни имоти, казина и спонсорства на любимите ви спортни клубове? Това не е сцена от филм, а реалността на българската мафия през 90-те. В това видео ще разкрием как се перат милиони и как тези пари оформят целия ни свят днес. Но как точно се случва това? Кои са основните играчи в тази игра на сянка и как държавата се опитва да се справи с тях? В следващите минути ще разгледаме 4 най-популярни метода, използвани от българската мафия за пране на пари. Готови ли сте да разкрием тайните на подземния свят? След падането на комунизма, страната навлиза в нова епоха. Време на икономически срив, политически хаос и социална нестабилност. Преходът от планова икономика към пазарна система отваря огромни възможности за амбициозните и безскрупулни. Докато официалната икономика се бори за оцеляване, организираната престъпност намира своя шанс. Престъпни групировки започват да контролират почти всеки аспект от сивата икономика. Контрабанда на петрол, цигари, наркотици и рекет. И дори нелегални оръжия. България се превръща в основна точка за трафика на Балканите. С огромните печалби, които натрупват, мафиотите са изправени пред нов проблем. Как да направят тези пари да изглеждат легални? Как да перат милиони, така че те да могат да се инвестират в законни бизнеси без съмнение и преследване от властите? Отговорът се крие в прането на пари. Процесът на превръщане на незаконните печалби в привидно законни средства, чрез поредица от сложни финансови операции. И именно тук започва играта на сенките между мафията и легалния бизнес. Фалшиви фирми и офшорки. Един от най-често използваните методи за пране на пари от българската мафия беше създаването на фалшиви фирми и използването на офшорни компании. Това позволи на мафиотите да създадат сложни мрежи от фирми, които реално не извършваха никаква дейност, но служиха като параван за прехвърлянето на огромни суми пари. Ето как работи схемата. Мафиотите регистрират фирми фантоми, които на хартия изглеждат като легални бизнеси. Тези фирми може да се занимават с всичко, от строителство до услуги. Парите, спечелени от престъпна дейност, се вкарват във фирмите под формата на инвестиции или печалби, за да изглеждат като законен доход. За да се затрудни проследяването на парите, средствата често се прехвърлят през офшорни компании, регистрирани в данъчни убежища. Тези офшорки са идеални за престъпни структури, защото законите в тези страни не изискват прозрачност относно собствениците на компаниите или произхода на средствата. По този начин парите се изпилват през различни канали, за да стане почти невъзможно да се проследи техния произход. Тази схема се използва не само в България, но и в международен мащаб. Много от престъпните босове инвестираха средства в луксозни недвижими имоти в столицата, както и в чужбина. Често тези офшорни компании бяха регистрирани в страни с минимални изисквания за финансова прозрачност. Впоследствие парите се връщаха в България под формата на легални инвестиции в хотели, ресторанти, имоти или дори инфраструктурни проекти. След като парите преминават през този сложен процес на изпиране, те могат да бъдат използвани за финансиране на различни легални бизнеси. Резултатът – милиони незаконно придобити средства се превръщат в легални инвестиции, като по този начин мафията продължава да укрепва позициите си, както в сивия сектор, така и в официалната икономика. Казина и луксозни хотели. Казината и луксозните хотели играят ключова роля в схемите за пране на пари на организираната престъпност по целия свят. България не е изключение. През 90-те и началото на 2000-та година страната видя бум в изграждането на казина и хотели, които на пръв поглед изглеждаха като легални бизнес начинания. Но под тази бляскава фасада често се криеше нещо много по-тъмно. Казината предлагат идеална възможност за пране на пари. Клиентите могат да купуват чипове с мръсни пари, които след това да използват за игра. Дори ако играчът не спечели голяма сума, той може да поиска обратно пари, които вече са били декларирани като приход от казиното. Така незаконните пари стават легални. Този процес на изпиране чрез казина работи особено добре за престъпните групи, тъй като оборотът в казината често е голям, а строгото проследяване на всеки клиент е затруднено. Но казината не са единственото средство за пране на пари. Луксозните хотели също се оказаха удобен инструмент за мафията. В България, особено по Черноморието, много престъпни организации инвестираха в изграждането на хотели и курорти.
На пръв поглед тези бизнеси изглеждаха успешни туристически проекти, но зад тях често стояха огромни суми незаконно придобити пари. Престъпните босове използваха хотелите по два начина. Първо, като фронт за пране на пари, инвестираха в тях огромни суми, които официално изглеждаха като законни средства, получени от други бизнеси. Второ, те декларираха фалшиви печалби от туристи или гости, като по този начин увеличаваха прихода на хотелите на хартия. След като парите са изпрани през такива бизнеси, те могат да бъдат инвестирани в други легални дейности, недвижими имоти, луксозни автомобили, дори изкуство. Така престъпните босове успяваха не само да перат парите си, но и да създадат впечатление, че са успешни и легитимни бизнесмени. Луксозният начин на живот, в частност хотелите, казината и имотите, беше част от техния публичен образ, който прикриваше истинските им дейности. Метод 3. Спортни клубове и спонсорства. Футболът винаги е бил най-популярният спорт в България и не е изненада, че мафията е намерила начин да използва и спортните клубове за своите цели. През 90-те години множество футболни клубове и други спортни организации получаваха огромни суми пари от спонсори. На пръв поглед това бяха дарени от компании и бизнесмени, които искаха да подкрепят спорта. Но често тези бизнесмени бяха свързани с организираната престъпност. Ето как работеше схемата. Престъпните босове създаваха фирми, които изглеждаха легални. Те предоставяха огромни суми като спонсорства или дарения за футболни клубове и други спортни организации. На практика това бяха пари от престъпна дейност, рекет, контрабанда или наркотици. Тези дарения не само изпираха парите, но и осигуряваха на мафиотите публичност и социален статус. Те се превръщаха в благодетели на футбола, герои в очите на феновете, които не подозираха за тъмните дела зад кулисите. Много спортни клубове, особено във футболния свят, зависеха от тези спонсорства. Парите, които получаваха, бяха жизнено важни за техните бюджети. Това създаде ситуация, в която престъпните организации имаха директен достъп до популярния спорт и влияние върху феновете и обществото като цяло. Парите, предоставени като спонсорства, се декларираха като законен доход на спортните клубове. Те се използваха за заплати на играчи, поддръжка на стадиони, тренировки и други оперативни разходи. Така мафиотите не само изпираха парите си, но и изграждаха солидни връзки с местните общности. Тези схеми създадоха мафиоти, които не само се радваха на огромни приходи, но и на обществено уважение. Те се позиционираха като меценати на спорта, което допълнително укрепваше позициите им в обществото и им осигуряваше защита срещу потенциални разследвания. Метод 4. Инвестиции в недвижими имоти. През последните десетилетия един от най-ефективните начини за пране на пари беше инвестирането в недвижими имоти. Това беше не само в България, но и в световен мащаб. С огромния ръст на строителния сектор в страната, особено в големите градове и по Черноморието, недвижимите имоти предложиха идеален канал за изпиране на незаконно придобитите средства. В България престъпните босове често инвестираха в строителство на луксозни апартаменти. Парите от нелегални дейности, като контрабанда, рекет и трафик на наркотици, се насочваха към тези проекти, които на пръв поглед изглеждаха като законен бизнес. Но истината беше, че зад тези инвестиции стояха престъпни капитали. Ето как работи схемата. Престъпните групировки създаваха строителни фирми или си партнираха с вече съществуващи компании. Те инвестираха големи суми пари в изграждането на нови сгради, жилищни блокове, търговски центрове и офис пространства. Когато тези имоти бяха завършени и продадени, незаконните пари бяха изпрани и изглеждаха като чисти приходи от успешни сделки с недвижими имоти. С покупката и продажбата на недвижими имоти, престъпниците не само прикриваха произхода на парите си, но и печеляха допълнително чрез повишаването на цените на имотите. Като крайна цел, техните средства не само изглеждаха легални, но и се умножаваха благодарение на възхода на имотния пазар. Тези инвестиции даваха на престъпните босове не само средства, но и луксозен начин на живот. В края на 90-те и в началото на 2000-та година, те вече не бяха само сенчести фигури, които се криеха от закона. Те живееха в скъпи квартали, управляваха луксозни коли и участваха в официалния бизнес елит. Престъпниците се превърнаха в легални инвеститори, които изградиха позиции в различни сектори на икономиката, особено в строителството. Тези бизнесмени често имаха подкрепа от политически фигури и институции, които затваряха очите си за техните минали деяния в замяна на финансови облаги или услуги. Как държавата се опита да се справи с проблема?
Макар че престъпните групи успяха да се утвърдят в различни сфери на икономиката, държавата и международната общност не останаха безучастни. През годините бяха направени редица опити за справяне с прането на пари и организираната престъпност в България. Но тези усилия често се сблъскваха с силна съпротива и корупция на всички нива. И в началото на 2000-та година българското правителство прие няколко закона и мерки за борба с прането на пари. Те включваха по-строги регулации за финансовите институции, контрол върху големите парични преводи и по-голямо сътрудничество с международни организации като Европол и Интерпол. В рамките на тези реформи бяха въведени механизми за проследяване на съмнителни транзакции и засилен контрол върху дейността на финансовите институции. Банките вече бяха задължени да докладват за големи преводи и съмнителни депозити, а финансовите разузнавателни служби започнаха да анализират данни за потенциално пране на пари. Много от големите банки и финансови институции в България започнаха да играят активна роля в борбата с прането на пари. Те въведоха вътрешни системи за мониторинг и сътрудничаха с международните регулаторни органи, за да предотвратят използването на техните услуги за незаконни цели. С течение на времето започнаха да се водят съдебни процеси срещу известни мафиотски фигури и корумпирани политици. Въпреки това много от тези дела бяха усложнени от липсата на доказателства или от влиянието на самите престъпни групи върху съда и прокуратурата. Но въпреки всички усилия, борбата с организираната престъпност и прането на пари в България остава предизвикателство. Докато някои престъпни групировки бяха разбити и техните лидери осъдени, много други успяха да се адаптират и да продължат дейността си под нови форми. Независимо от реформите и усилията на държавата, мафиотските групировки останаха мощен фактор в сянка. Те продължиха да използват нови методи и технологии за пране на пари, оставяйки държавата да се бори с сложни и добре прикрити престъпни мрежи. Присъединете се към нашето пътуване из подземния свят, като се абонирате за канала. Ние сме тук, за да разкриваме тайните на организираната престъпност и искаме да чуем вашето мнение. Какви теми искате да разгледаме? Оставете коментар и не забравяйте да споделите видеото с приятелите си, за да научат и те какво се крие зад завесата.